Български гимназисти показват, че физиката е забавна наука в своите любителско-научно-популярни филми. Те са им донесли награди от олимпиади и състезания по целия свят. С бъдещите учени кинаджи се срещна Борислав Лазаров. Даниел и Александър ще са 12-ти клас в Националната природо-математическа гимназия, но вече са автори на 6 научно-популярни филма за физиката и научните постижения. Двамата са си оборудвали домашно студио с видеокамера, компютри за триизмерните анимации и лаптоп, който играе ролята на AutoQ. Добре дошли в света на неизвестното. Аз съм Даниел Цъков. Свят на безкрайни загадки и мистерии. Аз съм Александър Лалев. Кинохобито на Даниел и Алекс, освен удоволствие, им носи и награди, медали и дипломи от целия свят, а преди броени дни филмите им бяха аплодирани в Москва. Невероятният ефект на куршумите да изстрелват жертвата си на няколко метра назад, след като тя бъде улучена. След като направим необходимите сметки, получаваме скорост от 0,04 метра в секунда. Или това е около 1/100 км в час. Както сами виждате, скоростта е толкова малка, че въобще не може да помръдне човека. Камо ли да го отпрати назад? Ние харесваме тази наука и искаме да я представим на хората такава, каквато ние я виждаме. И искаме да я представим по забавен начин, понеже сме забелязали, че така хората много по-добре научават нещата. Заради филмите, гаджетата търчат след нас в училище по коридорите, мятат се по нас и така нататък. Сме доста големи звезди в нашето училище. Всички филми на Даниел и Александър можете да гледате в техния уебсайт, а новите ще бъдат представени във Фейсбук и Туитър. За BTV новините, Борислав Лазаров. Новините през BTV можете да следите на сайта ни. След 15 часа, знаете, там можете да гледате и интернет емисията на BTV новините. Така се разделяме. Приятен и най-вече спокоен следобед.